Инцидентът стана късно следобед във вторник в комплекс Сините камъни. Детето е било само в апартамента на седмия етаж, където живеело с баба си. Горе е стъпило някаква табуретка, да коса да бъше прозорица или какво, на тераста и се изслуга. И баба му таман мина от тук да ти да сваля буклук. 2-3 минути дали имаш и се чу от катага. Аз мисля, че някой фъри някой... Турба хвърлят някой път по гаражите отгоре. 11-годишният Борислав е прият с множество травми в реанимацията на Сливенската болница, но въпреки усилията на медиците, момчето не е имало шанс. Тежка травма на белите дробове и черепно-мозъчна травма с тежка контузия на мозъка. Доколкото разбрах от образните изследвания, няма видими щупвания на черепа, не са установени. За жалост, наистина един битов инцидент, който е изключително тежък и драматичен. В 12-то основно училище, където учи петокласникът, всички са в шок. Според учителите, Борко е палаво, но умно дете, което е преживявало тежко, че родителите му са разделени и са далече. Детето е тъгувало напоследък и е споделяло и с единия си приятел, че сам, когато се прибере в къщи, не иска, така горделив беше, не искал да го вижда, че плаче. Аз само когато се прибира в къщи, си плаче тайно, нали? За мама е тъгувал и се е надявал, че ще отиде при нея в чужбина. Работата по случая продължава, образувано е досъдебно производство.